Между другото, Винаги, той е от Огемурк. Огемурк, тюринска им викат в Германия. Тия са алпийски с френски порода. Иначе, по принцип, Да, муцуна всичко си на опит. да. Хубави вимета им са хубави, супер. Да. Виж, големички са. И останаха 10 на дърти, имам да ти кажа. То винаги. Те като да не ходят много, като имаш пасишета и с електропастир, супер са, супер са. Супер са. Поддържай. Целта ти е да правиш серия и да продаваш. Минималничка си направи, друго не трябва. Да, мисля, сега малко още искам, защото да има... Той един в Хърсово бели гледаше там на влизане. От Турция беше дошъл. Преди... Да, той май има така, славянска май... Сански им казват. Да, славянска. Тук как беше селото? Карамихал. Карамихал. Хубаво е. Спокойно са, дачки. Средно на каква възраст са викаш? Ами, да ти кажа, то сигурно и 9 годишна. 9 годишна. Аз ги взех, старите ги взех на 5-6 години. Прача, махаш го, гледай зад. Всяка година задължително. Кога го пускаш? Само на етъс направих хибридинг. Ми казаха, така пробвай да видиш, направих хибридинг, 2 женски ми изкара. И сега ще видим, нали... От нейната линия какви вина е, браво. Значи хибридинга, щом го знаеш, останалото лесна работа.